начало. Направил съм такава за Нова година. Съм ти подготвил платото с мезетата. Много ми харесва. Да не се притесняваш. Малко се бях притеснила, но вече не. Вече няма за какво да се притесняваш. Тук съм ти приготвил едни пармезанови завъртулки с сушен томат. Това са финти фрушки с кайма и чедър. Тук има едни сладки наденички, сладко-люти наденички. Добре. Това са ти шишчета с пиле и ананас. И тук има коктейлче от скариди върху тортила. Виж сега с какво започваме. Започваме с бутър тесто, което разделям на две. Ще използваме едната половина за пармезановите с сушения томат, другата половина ще направим с каймата и чедъра. А сега като се замисля, то това общо взето са бургер-бутерки, защото чедър, бекон, кайма и бутър тесто. Добре. Ви сега защо съм ти написал в рецептата да използваш наденици, защото месото в наденицата е овкусено и няма нужда да се занимаваш, да месиш, да слагаш подправки и така нататък. Знам, че не ти се занимава на Нова година, искаш само да отвориш шампанското. Затова ето така, по най-лесния начин, махаме месото от наденицата и... Да се занимаваме с овкусяване, бъркане. Да. Така. И ето така, хубаво притискаме по бутър тестото, каймата. След малко ще трябва да дойдеш да ми помагаш малко, Гала. Ще ти помагам, знам, чакай че да си имаш ново бельо, ама... Не, престани и ти! И ти сега! Първо малко да свършим работа, после ще облъж белото. Да. Малко останат предаването, 10 минутки има няма. То ми е за Нова година, не разбрали. Е, ти ще го пробваш сега, знам. Не. Така, слагам тук каймичката и започвам да редя отгоре бекона. Така. Така. Ти просто искаш да дегустирам ли? А, не, не, ще ти дам истинска работа. Еми, добре. О, и бекон, и наденички, то ще е вкусотия. И както сме казали, никой не говори за калории по тези празници. Не, те не съществуват. През това време това е нещо като лунната диета около Нова година. Тия калории не се броят, не се лепат. Така. Така, слагаме бекончето. И ето тук имам и чедър, който съм настъргал. Поръсвам чедъра. Богато трябва да е на богато. Да. Нова година. Да се чувства изобилие. Да. Така, слагам и чедъра. И сега започвам да навивам. Така, отлепям от хартията. Суши. И, ами е руце. Не е баш суши. Така, и сега ти го давам това на тебе да го намажеш с яйце. До тук ли ще го режеш или ще го навиеш цяло? Не, до тук. А това ни е за другите финти фрушки. Ето така. Добре. И ето тук с това яйце мажеш и с този изключително остър нож режеш на шайбички. Аз през това време ще направя тези пармезани. Колко дебели? Два пръста? Повече? Два пръста. Два пръста. Пръста половина. Така, намазвам с крема сирене. Така, след което ще го края ще го изхвърла или не? Е, рея тук как ще изхвърлиш края? А, да, добре. Освен това и Дарко май не си трябва. Дай да ми малко тъп нож да ти кажа. Е, ми то с остра всеки може. Така, слагам тук от едната страна и сушен домат. И другата страна я разрязвам на две. А може ли за малко да ти използвам? Ми използвай го, аз не мога с това да отрежа нищо. Е, добре са, добре са. Справя се. Справям се. То ти резал парицата в металната тава с ножа. Да, сега... ужас, ужас беше много гадно. Скръцна. Така, разрязвам го това на две и ето тук поръсвам с пармезанче в средата да стане като сандвич, защото пармезана ще слепи двете слойчета и плънката, която иначе се парзаля. И ето така затварям. Вече там смакам. Ли да ги слагам, ми кажи, там питам ги слагаш, те. Там ги слагаш. През това време аз намазвам тук с яйце, разбито. Не съм ти доволна от ножовете за рождения ден, ще ти купя. Ма по-смело режи, Гала, по-смело. Еми сплескват се. Не искам да ги сплесквам. Нова година няма да пиеме тъпи рулца. Поръсвам тук отгоре с пармезанче пак, което ще се запече.
И нарязвам. Ето така. Хоп, хоп, хоп. И ето тези неща. Сега ги правя. Ето така, на спиралки. Хоп. И слагам в тавичката. Нареждаме всичко в тавичката. След което продължаваме с тези сладко-люти наденички. Сладко-люти за наденичка, па сладка. Не съм сигурна. Като изложа мед и става сладка. Е, така да не съм сигурна, че е хубаво. А, хубаво, хубаво. Сладка наденичка. Сега ще пробваш. Ви сега и тия малки наденичета имам. Слагам ги ей тук да ти пречат от твоята страна, защото аз... Но от моята, то това... И ей тук с мед с чили. Оп! Стефан, не ти ли прави мед с чили? Не, не ми прави мед с чили. Еми е, виж... Да му кажа, ти направим наденички с мед с чили. Ще му кажа на нова година, като сложа бельот. Да. Слагаме и тези неща да се пекат горе-долу за 20-25 минути. През това време приготвяме нещо, което знам, че ще ти хареса много на тебе. Това е коктейл от Скариди Гала. Ти си толкова съсредоточена, че не можеш да погледнеш. Ама това наистина си ми дал най-тъпия нощ на света. Това е най-острия, не се шегувам. Значи зле е положението. Повече няма да реже. Те после ще ги нарежа. Виж, така му останаха идеалните. Тук имам майонеза, имам пресен лук. Това е ябълка. Това е селери. Ябълка и селери. И скаридки, виж колко хубави коктейлни, изчистени скариди. Не знам Пепи откъде ги е взел. Пепи се от там да взимаш. Браво, Пепи, много скаридки. Коктейлните скаридки не са изчистени. Някой си е играл. И ето тук имам тортила нарязана на триъгълничета, която я слагам да се запече за около 5-10 минутки. Ей така да стане хрупка. Сега аз за да ръжа това въобще не видях как става. Ами си пуснеш предаването после в Нова Плей. Така, и слагаме ето така, коктейлчето с каритки. Това вече не го печем. Това вече не го печем, готово. Ето, заповядай. Много ти благодаря. И остана да направим едни пилешки шишчета, разбира се. Едни пилешки шишчета с ананас и бекон. Ето тук, започвам с пиле, само че първо взимам ето тук бекончето. Добре са останали скаридките, доволна съм. Да, вкусни са и самите скаридки. Това какво е сега? Пиле? Сега това е пилешко. Ето така го завивам с беконче. И започвам, важното е на тия шишчета, да започваме с пиле и да завършваме с пиле, защото ананаса не държи... не се задържа на клечката. И ще ни се изхлузи, и ще ни се разпадне шишчето. Затова, е така, слагаме три парчета пиле и две парчета ананас. Пилетата да са в края. Оп. Ананас и бекон и такива изобщо колбаси си вървят много добре. Освен ако не става въпрос за пица. Моля ви се, ако е пица... И селери и скаридки добре се комбинират. Да, и зелената ябълка. Да, усеща се всичко. Лука също. Завивам последното парченце. И ето така си правим това шишче. Хоп! Отчупвам го да не стричи чак толкова. И го слагам да се пече. И си го печеш като шишче. Само тук няма във фурна да го печеш, така ли? Не, само тук. Ако са ти много дебели парчетата като моите, можеш да сложиш капак. Ей така да се пече с капака. Има и предвид също, че... Ананаса си пусне малко от сока, в него има захар и си започне малко да се карамелизира, така че трябва да е на малко по-ниска температура, за да не изгори. И е така с капака, горе-долу 3-4 минути от едната страна, 3-4 от другата, даже може и настрани малко да го въртнеш и ще се получат нещата. А тези всичките, които сме ги наредили, им трябва еднакво време горе-долу запечене, така ли? Защото ако някой се изпече по-рано, горе-долу 20-25 минутки им трябват на тия всичките. И когато ни се изпекат, шишчетата имам едно сладко чили сосче. Ти слагай сладкото чили сосче, аз само ще кажа, че утре ни е последното предаване за годината и ще бъде фантастично. Замислили сме страхотни неща за вас, скъпи зрители. Вярвам, че ще ви е много приятно. Ще имаме наживо тук диджей, в който ще пуска през цялото време. Ще се забавляваме, светлинно шоу, много хубави моменти. Наистина, утрешното предаване нямам търпение да дойде. И я да видя сега какво сложи ли чили сос? Сложи сладкото чили върху шишчетата. А, е...